no broken-hearted girl. Broken-hearted girl. No, no, no broken-hearted girl. Михаела, не знам дали си спомняш, миналата година на къщата на съдиите те оставих, защото ти казах, че още си мъничка и си твърде затворена в себе си. И знаеш ли кое ме прави ужасно щастлив? Ужасно щастлив ме прави това, че ти си пораснала и за тази една година ти не само си се научила да контактуваш с журито. Ти си се научила да контактуваш с публиката. Ти си натрупала точно това, което ти е необходимо, за да стане образът ти завършен и да си един сериозен претендент за спечелването на това предаване. Благодаря. Михаела, толкова се радвам, че реши да се явиш още на първия кастинг. И смятам, че това беше едно от най-мъдрите, най-силните и най-верните решения, които си взимала. И се изстрелваш директно напред. Браво! Благодаря ви. Добре дошла, имаш да. Благодаря ви. Мерси. Мария? От мен имаш такова голямо да. Давам ти да. Благодаря. Не само се надявам, знам, че ще ми докажеш, че съм взел правилното решение и тази година ще ги разбием. Дай от мен. Благодаря. Мерси много. Ще разбиеш, ако е в твоя отбор. Точно така!